Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес ще отидем на едно много специално място, а именно Thrift Store. Сигурно повечето от вас знаят, че е доста популярно да се ходи в Thrift магазини в момента, да се снимат видеа, влогове, холове от там и някакви тем подобни неща, но аз реших да разделя две видеа. Днес ще ви заведа в два магазина, които са една верига и ги има в София, Пловдив, Бургас. Да, в тези три града. В Бургас има 4 магазина, в Пловдив има един магазин и в София има два магазина. Тъй като аз в Пловдив вече го посетих този магазин и то не е веднъж. Наистина много ми харесаха дрехите там. Има страшно много запазени дрехи. Затова, тъй като в момента съм на море и съм много близко до Бургас, реших да посетя и два от магазините в Бургас. Сега ще ви обясня политиката на магазина, за да разберете кога точно можете да намерите най-много дрехи. В тези магазини цената на дрехите е на килограм, което означава, че вие можете да си вземете 10 тениски, които да тежат примерно 1 кг и те ще струват еди колко си, в зависимост от деня. Защото всеки ден цената за килограм е различна след новото зареждане. Например, да кажем, че отивате точно деня след зареждането, което означава, че цената на килограм ще е 28 лева, което също да ви кажа не е чак толкова много, тъй като аз отидах след ново зареждане и мисля, че си взех 2 кг дрехи, което излиза много по-изгодно, отколкото да отидеш примерно в Бершка, да кажем, защото аз много обичам Бершка, затова я сравнявам, и да си купите там един панталон и една блузка за същата цена. Аз си взех доста повече неща, но това беше в Пловдив. Сега, когато бях в Бургас, аз хванах цената 7 лева за килограм, което е реално скандална цена, за да си вземете килограм дрехи. И то, те не са някакви дрипави, не са мръсни, не са лошо качество. Има даже много маркови дрехи. След всеки един изминал ден дрехите намаляват до новото зареждане. Затова последния ден преди зареждането е 99 стотинки на килограм. За какво става въпрос? Всеки месец си има различен календар, който ще ви излезе ето тук за месец август. Ето тук. Това е за град Бургас. Във всеки магазин е различно. В Бургас два от магазините са с еднакво разписание и двата други са с различно разписание. Можете да отворите тяхният сайт. Ето тук. И да разгледате календарът за вашия град. Ето, ако някой реши да посещава тези магазини, много ще съм радостна, защото за мен това не е нещо срамно, тъй като доста хора смятат, че да пазаруваш в Thrift Store, да го кажем на български втора употреба, е доста срамно. За мен това не е срамно, напротив, в момента ние трябва да рециклираме, да запазваме природата един вид. Не мога да кажа, че аз съм един от най-големите екологисти, но дрехите, които има в Thrift Store-овете, може би никога повече няма да се произведат в магазините, никога повече няма да ги има в тези магазини, в които в момента ние пазаруваме първа употреба. И според мен това е нещо доста хубаво, защото реално ние ги запазваме. Някои хора ги дават и в смисъл те са ги използвали, да кажем, 2-3 пъти, вече не са към тяхния гардероб и те ги дават. И примерно мен, те ме правят щастлива. Тези дрехи ме правят щастлива, защото намирам доста интересни, креативни, даже може да кажем, неща. Също така, в този магазин повечето дрехи не са от България, което означава, че има доста маркови дрехи. Също така има и много дрехи, които са с някакви, не мога да кажа неизвестни марки, но са някакви, може би, бутикови магазинчета, които имат доста интересни модели, които също се намират там и са по една бройка, което за мен е антика.
ще се радвам, ако някой посети тези магазини, за да види, да добие представа за какво става въпрос. И тъй като вече много говоря, нека пристъпваме към видеото вече. Преди това не забравяйте да последвате инстаграмът ми, защото там споделям доста от личния си живот. Също така ви питам за видеята, които снимам. Затова, ако се интересувате, можете да го последвате. И сега вече можем да започваме, защото ви обясних всичко. Така, дойдохме в магазина. Да ви кажа, тук е доста пълничко, като за смисъл, като за 7 лева на килограм е доста пълно. Сега ще разгледаме първо тениските. Тук е много готино, че всичко е подредено по цветове. Затова първо ще разгледаме, тук има потници. А тук има тениски. И смятам да започна от тениските. Мама вече разглежда. Ето там. И тя се много, много и хареса в секонд хенд да пазарува. Така че и тя сигурно ще си хареса нещо. По принцип в Пловдив го има същия магазин и реално аз съм пазарувала там вече и съм си намирала доста хубави неща, за които много ме питате. След докато разглеждам малко ще ви разкажа. Тук намирам една много готина тениска. Кажи, че ти разреши ли да снимаш? Спокойно. Какво е това? Кроп на Миша може, такова аз не, нали знаеш. Та, така, имаме, всичко е наредено по цветове, както виждате. Ето тук също. Затова сега ще погледнем и после ще преминем към другите неща. По принцип, обичам доста... Обичам доста ретро тениските, така че сега ще се опитаме да намерим нещо по-интересно и ще се върна при вас. Намерих си доста тениски, също така обиколих и потниците и си намерих два. Сега ще ви покажа единия. Единия изглежда по този начин, а пък другият е просто розов, но много ми харесаха камъчетата, които са в началото, и двата са кроп. И също така си харесах много-много тениски, които ще ви покажа в хол, thrift хол. Сега забелязвам, че тук има страшно много такива като... как да ги наречем, касетки, да кажем, в които също има дрехи. Не знам защо са сложени тук, може би защото са просто някакси нямат разпределение по цветовете им, защото са по-шарени, като ги гледам. И намирам доста интересни, сега ще поровичкам, тъй като те не са много. Ето, така изглеждат тези касетки, те са буквално ето така навсякъде. И трябва, повечето дрехи са сгънати, и трябва да гледаме хубаво. Сега ще разгледам в тях и след това отивам към панталоните. Разглеждам в дънките и току-що намерих най-прекрасното нещо, което някога съм намирала. Дънки с висока талия на Wrangler. Не знам как се произнася. Обаче, ако ми станат, това ще са дънките, които ще живеят с мен завинаги, даже с етикет, хора. Това е просто... О май гад! О май гад! Пише 31 на 34, не знам какво означава, но ще ги примеря, защото са просто... Просто... Чакайте, ще ги сложа. Е така. Това не е ли щастието? Кажете ми, погледнете колко са... И са с висока талия. Виж, моля ти съм. Остави ги тия дрехи някъде. Добре, дръж сега. Виж, виж какви дънки намерих. На това... На тази марка. Wrangler. Мой размер с етикет. Колко за прекрасно. И отделно... 34, това не е твой размер. Това е мъжко 34, това е грамадно. Да, именно, че е грамадно. И тези на Zara. Баща ти, е тези заготини, тези кой нам? Е тези, да. А тези 34 ще бъдат мъжки. Сега ще ги видим, да е, ма ние ме пука, виж какво са яхи. Файн. Добре. Ела насам сега да видим... Така, аз дънки разгледах, панталон си намерих. Така че един столб, защото... О май гад! Това беше с Мики. Това е произведено в България. Погледни каква кройка. Покажи, чакай, виж каква кройка. В тале.
Има мехички рамена, това ми харесва много. Къде? Иди, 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 е това червено такова, червеникво. Баба стайл. Баба стайл. И този пловер на Кънскова. А, аз го видях, ама викам, Манго. Май си приболяла вече с това. Вземе го за птаци. Има вини. Ще му стане ли? Не знам. Дай на Реджи да подарим. Да, утре, за утре да я носи. Да. Ако някой попита къде сме пазарували през цялото това време, пазарувахме в магазин Зигзаг, ето тук. Има го в София, в Пловдив и в Бургас. Следващата ни дестинация е... Храна! Не, следващия магазин на Зигзаг. Храна, вода. Храна и вода. Добре, първо ще минем през мола да хапнем и след това отиваме в следващия магазин, за да намерим още дрешки. Продължаваме нашето пътешествие след колко време? 2 часа, 3, 4. То 4 часа! А ние бяхме там в 11:30. Да, бяхме в мола и сега отиваме към следващия thrift store. Който отново е Зигзаг, просто друг Зигзаг. Ой, на Зигзаг малко кара. Да. Важно, че намерихме списанието. Какво с... Чакай, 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 да видиш камерата. Плюс, плюс. Виж тук силно. Бургас много такива легнали полицаи. Така, бяхме във втория магазин. Тук изхарчихме 7:30. 7:30 за турба дрехи. Просто взето днес изхарчихме 20 лева и накупихме 2 турби дрехи. Да, 20 лева общо за 2 турби дрехи. Густо. Густо. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми и също така можете да споделите ваша история за thrift store-ове, дали сте пазарували там, дали бихте отишли след това видео. Ще очаквам вашите отговори долу в коментарите. Също така не забравяйте да последвате инстаграмът ми и ще се видим следващия път. Чао!